Здравейте, приятели! Аз съм Диано GameBG и днес ще ви покажа всичко за условните оператори в C++, което знам. Добре, да започваме. Първо, за да ви демонстрирам как работят, трябва да създам един integer. Тоест integer a, който ще е равно на 5. Добре. Така. И сега, ето идва. Ако скоби а е равно на 5, виждате как съм го написал, по този начин се пише винаги, не с 1 равно, а с 2. Има разлика. Когато тестваме случая с if, в момента тестваме дали a е равно на 5, трябва да го напишете с 2 пъти равно. Ако a е равно на 5 и отдолу виждате какви квадратни скоби, не такива, а такива. Изтрием. Чакайте, че прескахме, добре. Ето. Виждате какви квадратни скоби използваме тук. Малко по-подредено. Така, ако a е равно на 5, и тук трябва да напишем какво ще стане в тези скоби. В случая, примерно, cout аз печеля 5 лева. Аз печеля 5 лева. Значи, това е равно на 5. И какво прави програмата в момента? Казваме и, че a е равно на 5. Тя го запомня програмата. След това почва с основната функция. И ние казваме, ако a е равно на 5, да изпише това на екрана. Обаче, ако не е равно, няма нищо да направи, защото само ако a е равно на 5. Ако не, няма да направи нищо. Виждаме сега как ще излезне. Аз печеля 5 лева, защото a е равно на 5. Обаче, ако a не е равно на 5, примерно е равно на 3, няма да излезне нищо. Виждате, нищо не излиза. Затова в случая a е равно на 5. И по този начин ще излезне. Аз печеля 5 лева. Добре. Това е най-простия вариант. Има варианти, в които можеш с if да тестваш по много неща. Или също ще ви покажеш друго, с if else. По този начин можеш, след като тестваш дали a е 5, ако не е 5, ако е нещо друго различно от 5, да стане нещо, което ти искаш. Примерно else cout, виждате как съм написал else, използваме все такива скоби, значи такива скоби в C++, които виждате тук се използват много рядко. Така че в случая използваме такива скоби. Cout аз не печеля нищо. Ето тази главни букви, нищо. Endline. В момента a е 5, така че излезне аз печеля 5 лева. Обаче ако го направим на 3, няма като миналия път да не излезне нищо, а ще изпише аз не печеля нищо. Видите ли, като е 3. Ако е 10, какво ще стане? Пак ще излезне това. Ако е 100, пак ще излезне това. Каквото и да е, стига да не е 5, ще излиза това. Ето видите, ако е равно на 5, аз печеля 5 лева. Else, което значи друго. Ако е равно на друго, аз не печеля нищо. Добре. Не е задължително да тествате само за едно нещо. Може да тествате дали А е равно на 6, на 7. Ето и как ще го направите. Вместо else, това ще го изтриеме. Вместо да слагате направо квадратните, ето такива квадратни скоби, слагате нормални скоби. Всъщност не, тук трябва да пишете else if, за да се получи. И слагате нормални скоби. След това пишете какво да тества. Ако a е равно на 6. Добре. И на долния ред квадратни скоби, виждате какви използвам и пишеме. Каквото искаме да стане, в случая cout аз не печеля нищо. И в момента какво ще стане? А е равно на 100, затова няма да стане нищо, няма нищо да излезне.
Ако А обаче е равно на 5, ще излезне А спечеля 5 лева. Ако А е равно на 6, ще излезне аз не печеля нищо. Видите, интересно, нали? Може да използваме много такива. Може да използваме още едно LCIF. И още веднъж да го направим. А е равно на 100. И на долния ред пак такива квадратни скоби. Пак какво ще стане? От 100 е високо число. Endline. И в момента това е 6, тъй че аз не печеля нищо, обаче ако го променим на 100, в момента е 100, става 100 е високо число, да се римува. Така да може да направите много колкото LCIF искате, може LCIF и още едно, и примерно, ако никой от те не е вярно, else, може да сложите cout, не знам. Endline. И в момента той е равно на 100, тъй че излезне 100 е високо число. Ако е 6, всъщност ако е 6, ще излезне аз не печеля нищо. Ако е 5, ще излезне аз печеля 5 лева. Ето ако е 5, опс, какви върша. Първо да ви покажа с 6, айде. Ако е 6, аз не печеля нищо. Ако е 5, аз печеля 5 лева. А ако е примерно 3, никъде не съм споменал тук 3. Никъде не виждаме 3, затова не знам. Защото каквото и да е друго различно от 5, 6 или 100, ето, каквото и да е различно от тези 3 числа, че излезне не знам. Добре. Може също така да тествате, ако искате, примерно дали две неща са вярни. Само ако двете неща са вярни, тогава да се изпълни нещо. В случай не тестваме само дали А е равно на 5. Тук в случай ще създадем още един интеджер B, който е равно на 10. Това ще го направим на 5 примерно. Триеме това всичко. Ще изтриеме и това. Остана само аз печеля 5 лева. Добре, тези 5 лева ще ги спечелим. Трябва да направим така, че тези 5 лева ще ги спечелим, ако А е равно на 5 и в същото време B е равно на 10. Как ще стане това? Доста просто. Пишеме така, виждате тук е смисъл А е равно на 5 и после слагаме два пъти от този знак. Вижте кой знак използвам. Да, и пишеме B равно на 10. В момента трябва и двете да са вярни. Сега, в случая ще изпиша аз печеля 5 лева, но ако примерно B е равно на 7, това няма да излезне на екрана. Виждате, ако това е 10, обаче пак това е 3, няма да излезне. Обаче ако примерно го направя, че трябва да е 3, ще излезне. Аз печеля 5 лева. Тъй може да правите по много неща. Може да добавите int C, което е равно на 18. И да добавите още веднъж от два пъти от този знак. C трябва да е равно на 18. Виждате ли? И в момента пак ще излезне аз печеля 5 лева. В този случай трябва и трите неща да се изпълнили. А можете да направите така, че трябва само или двете, или едно от двете неща да са изпълнени. Как става това? По ето този начин, да ви покажа. Добавяме ето този знак. В момента, се не пречи, тъй че може да го оставим. В момента, ако натиснем, ще изпише аз печеля 5 лева. Ако обаче B го променим на 3, трябва да е A3 и B е 10. Трябва да е, но B е 3. И въпреки това, то пак ще се изпълни. Ако обаче и двете са грешни, защото А трябва да е 3, а Б трябва да е 10, а никой от тях не е вярно, и двете са грешни, ако и двете са грешни, няма да излезне абсолютно нищо на екрана. Ако обаче B е равно на 10, А е равно на 1,
а е грешно, въпреки това то ще излезе. И по същия начин и в този случай може пак да правите по много тестове и само едно от това трябва да е вярно, или две от тези неща, или три, но и едното ще стигне да е вярно. Това е като цяло за if стейтментите. Следващия урок може да обясня за switch стейтментите, стрингове ще обясня, защото този урок стана дълъг. Затова това беше от мен. Гледайте ми уроците, продължавайте и гледайте, сабскрайбвайте и чао!